ми излизат искри от ушите. Парчета, защо? Много ти е силен джина. А ти какво пиеше там? Аз тук на всички пик нещата, като забелязвам. Това какво беше, ръки? Понякога, когато оставам сама, започва да ме мъчи мисълта, че живея в клетка без никаква врата. Давай, супер! Не мога да се махна ни да вдигна ръка, защото господарят е измислил това, да стоя надясно срещу порцика храна. Сега внимание, аз спирам да пея, аз ще им дам на тях микрофона. Внимание, внимание, пее дамата вдясно, давай. Това напред да те виждат. Я пей на моя. Въздухът е бетон, дървета и цветя, станали са черни, но това е от нощта. Всичко си е тука, не съм огромен аз. Сега вие! Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? Айде пак! Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? Я сега да пеят тези, дето са им по-големи моторите, я! Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? И аз за тия дето с по-малките мотори. Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? И аз големите сега пак. Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? И сега последно с всички. Защо трябва да стоим надясно някъде за порцика храна? Направо, направо ви признах. Много беше хубаво. Вие как забивате? Супер. Ти да не пееш между другото? Ами съвсем непрофесионално имам група. Къде е той? Рамбо, къде си? Къде е? Рамбо? Рамбо! Търсим Рамбо! Разбрахме, че Рамбо пее много хубаво и сега той ще пее парчето месо, а ние ще му играем балет отзад. Може ли да му пуснеш песента месо? Ще пее малко по-ниско. А ние отзад ще играем балет. Нека да охвърляш живот. Добре, кажи.
Ай така наистина, като ми пуснат такъв хубав ефект съм като дядо Господ. Който иска да се изказва на моя микрофон? Така. Искам да направим охолен живот. Искам да поздравя Сури, защото бях пред него тук в една ситуация. Искам да кажа, че простотията хори по хората и обещавам, че това няма да остане така. Искам също да поздравя Джаджи и да направим охолен живот. Аз ходя като медведче кучка. О, кучка! Аз ще помагам. Чакай само да видим колко часа, защото има един човек, който вече след 31 минути ще има рожден ден и понеже аз няма да съм на сцената, искам да го поздравя. Това е Волкер, къде беше тук преди малко, някъде отишъл. Нека да му пожелаеме предварително Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear Volker, Happy birthday to you. Така, да изпееме тогава охолен живот ли казваш?